И здравейте хора, в момента играем в Minecraft сервера ми с AlexBG. Влизам в твоя. What the fuck? Къде ме телепортира? Аз съм в твоя влязох. Добре. Мога да се бивка. Как си го направил това? Чакай, И пак естествено съм. Добре. Я цъкни това ли лавото. Зрителски ли? Показва ти сега маповете. И ще видиш кои са създателите на този мап. Ти си с мап си го направил твой сервер. Изтегли го по-скоро. Предполагам, че е Shadow Fox. Map made by Victor McCud. Command Gameplay Victor. Майко, това колко е правилно, не знам. Това ще е интересно за видео. Декларацията от някой псти. Добре дошли в Криница. И че този мап има около 300 команд блокове. Кой ще се крие, кой ще гони? Аз ще крия или ти ще гони? Как ти решиш? Ако искаш аз да се крия, кое давам? Ами ти се крий. Добре, кое давам? Това зеленото е. Това зеленото. Добре, аз се крия. Аз ще гоня, да. После влизаш на това синьото. На това на светло синьото. Кое първо? Това цъкаш. Кое? Това? Моля! Оле, какво ми причинят тия хора? Ще правя паркур, докато чакам, ясно. Добре, хоп. После хоп. Не, паднах. Не, паднах пак. Стигаме, това е толкова гадно. Не! Ей, стигаме. Това е толкова гадно. Не моля ли просто е така, не. Стават 15 секунди. Ще те хвана. 10. Остава! Оле, брой се, какво се случва? Трябва да те намеря. Възможно най-бързо. Не си тука? Яко. Хванах те! Как ме намери? Не ми знам. трябваше да надолу да полаза, не ми даде. Пак ли искаш? Или ти ще ме хващаш? Ти ще ме... Червеното ли е за да търся? Да. Дай сега, червено. Скочи, цъкни. Ама на табелата, бе, на табелата.
после ляв бутон. Аре. Кое давам? Синьото ли? Да. Добре. Къде търсим? Цъкаме това. Тук Това? е. Да. Трябва... Имам време да се скрия възможно най-бързо. Аз какво да правя са? Ами, ще чакаш една минута. Але къде да се скрия, бе? Толкова ви стая в помощ. Какво ти казах? Тук няма да ме скрия, тук няма да ме скрия. О, това е перфектното място. Ота 30 секунди. Аз тук мога да обиколя, да се питам какво има. Не. 15 секунди. Да, типа минути. А, 10, 9, Алекс, 8, щом започне и си 7. изключи микрофона. Добре. Оле, батко, почна се. После имам чувството, че ще загуба. За мапа. Супер късмет. Тук много зло.
Ало? Ало, Как беше? екстра. Кое избираш? Аз се крия този път. Добре. Табелата цъкаш. Добре. Колко време ви отне? Бе, достатъчно. Аре сега с това. Не е толкова трудно. Чакай само да се ни отна. Добре. Нищо ме съмнява. Мисля, че и това да има още. Няма как да е това. Ти печелиш координатион have some cake. Яко, имам си кекче. Моето кекче. Лека. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Оле, къде съм? Да, тук си правя пълни обиколки. Нямам проблеми. Поне върви гладко. Ако не е това, ще е друг. Останко падна. Нищо. Абсолютно нищо. О, драконче. Да видим дали е горе. Не. Забавих. Паркурист. Отказвам се. Хора, няма шанс никакъв. Това ли има нещо? Поставя. Ага. Станове. Как подялите? Трябва да намеря. Стаята е малка. Стига. Пък тука... Не. Къде се криеш, бе? Няма да я вбере. Да се тисна в диска само. Опа. Хора, няма да Професионално. къде. Съм буквално. Не знае къде. Това е супер умно. Сигнално го направих. Няма да ме намерите. Сега чакаме да видим. То по-верно го няма. Шанс. Никакъв. Чакай, бе. Алелуя! Бая не обаче. Да! Наистина повече време ми отне, колкото го очаквах. Пак на същия мап. Да. Апа. Аз съм идиот.
Малко ще ме изчакаш. Баба, ти да буквално... Там като аз ми скрехнах скока и не успях това. И видях трапдор и там се наврях. Да, просто съм някъде, нямате братче, брат, аз правя някакъв паркур. Дупка, отивам, виждам те и те убивам. Да, е това. И ти ли трапдор? Аз не чух по едно време. Криницата беше доста по-добре. Да. Признавам си. Защото ще виж после на клипа как точно в момента снимам, а ти? Не. Ще виж, ще оставя линк за канала да видите. Добре. Абонирайте се на Алекс канала. Готино интро беше. Добре. Това синичко цъкаш. Така. Едното беше. И Добре. И сега да се нютна аз. Защо? Ако искаш ти се нютни, кажи, казвам. Искаш ли ти микрофона? Хубаво. Кажи сега имена идеи. Поне знам горе мапа. Той знае папа. Стига това е гадно. Горе буквално знам само къде е мястото. Хванде, той няма да ме хванде. Да, ако не бях ми изкрикнал тъпия скок, щеше да е по-добре, брат. Опа, че ми лагна много яко. А през това време аз ще обикалям като пълен тапак. Опа, трябва да се скрия. 9, 5, 4, 3, 2, 1. Сега ако ме хванеш, ще признавам. Стига, бе, все пак къде. Сега да проверим. Тук го нямаме. Няма шанс, срещу мен. Няма шанс. Не знаеш къде съм. Ти видя ли ме? Не. Добре, не е тук. Не е на това място, което си мислих поне аз. Тъй колко маса Внимателно. Бат, маса паркур. Ти го гледаш, но не можеш да го видиш. Философско казано. Философско казано, след малко ще имам чувството, че някой ще отепа. Стига, бе! Бат. Ще ти дам една подсказка. Виждаш ли, бе? Не. Казах, че ще ти дам една подсказка. Каква е? Виждам Nether Chest. Nether Chest. Аз съм... Тук е чисто. Nether Chest. Топ мап е по-голям ли от ония? Имам един въпрос. Какви? Как Кажи. ми натъпя паркур тук да се качиш към другото, аз не мога да се кача дори.
Предполагам, че от тук. Ти там си скачил там. Виждаш ли ме? Не. О, боже. Ай, О, боже. Имаш около 2 минути да ме намериш. да, ако ми кажеш къде ще ме не да че ще е добре. Поко. Има малка къщичка, само това мога да ти кажа. Друга подсказка. Ендър чест намерих. Браво! Какво казва, че виждаш? Къде беше лад? Не знам. Някой те набили? Сега пак трябва да се катая като ненормален. Опа! Опа! О! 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 Не! Влез малко по-навътре. По-навътре, бе! Честита победа. Благодаря ти. Аз ще сега се крия. Добре, на друга карта ли искаш? Със сигурност да. Това беше много гадно, бът. Къде се беше скрил? Искаш на тази? Да е та, третата. Ай, добре. През това време аз ще правя един паркур. Не ми давай повече паркури на мен. Не, бе! Докато те чакам да се скриеш, аз ще правя паркур. Ти играл ли си го мапа преди? Не. Изтегли го, реших да видя как и какво е, що е. Хареса ми. И това е. Тук ще съм. О, 30 секунди изчъбвам някакъв си крия. Не, фелнах. Пак скочих, бе. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Почвам. О, боже, каква е тази карта? Стане там ме намира. Това спит ли ми дава, бе? Не. Ох, не, бе. Що се провалих? Не. Почвам от начало. Нож. Гаден паркур. Усилваме. Стига, бе. Бах ти нечестното.
Тук нищо. Тук нищо. Бях да отворвам. Как да стигна горе, бе? Това мисля, че беше на късмет. Как ме видя, боя? Опа, чакай, аз съм се ред. Как ме видя, ми кажи? Не знам. Мислих, че трябва да се кача горе, не знам после къде Трябваше да отидох. изчакам. Някой от чактите бях. Ти ще ме гониш. Ти къде? Последния игра аз ще трябва да левкам, бат. Добре, ама друга карта. Да, нещо. Има нещо по-интересно. Мисля, че те е последните. Аз мисля, че е това. Так, трябва да чакам цяла минута, бе. Стига, бе. Прекалено много чакам. Ще да го забуда, така си мисля. Не, паднах. Паднах. Стига, бе. Как лабиринт. Как трябва да го мина този ниво, бе? Ако спечеля ми даш 5 лева. Възикам се. Ако спечеля си ми длъжник. Така, няма нищо. Така. Не виждам нищо. Опа, телепортирах се. Оле, тази карта е била огромна, бе. Това е място, дето отворих. И аз не мога отворя. Тук мога. Ясно. Ага. О, качих се. Вау. Няма нищо интересно, бе. Стига, бе. Не бъдете толкова гадни, бе. Към мене най-вече. Аре, не мога да го кача, бе. Изчакайте. Бат, колко време ще си отнеме ме намериш? Е много. Чакай. Добре, нямаше нищо. А тука? Нищо? Стига, бе, то къде се скрил, бе? Тук май нямаше нищо. Ето това нещо. И пък нещо скрито трябва да има. Ето това платно. Нищо. Стига, бе. Слабак. Ай, тук поемам риск. Не? Къде, бе? Това нали беше... Нали едно и също, да? Едно и също. Мисля, че при лабиринта.
Аз мисля да проверя, тук няма нищо. Малко за малко. Започвах малко да се отчаявам. И сега ти кажа само тук да спечеля, по да искам. Да се отсрама. Да спечеля, да се отсрама. Стига, бе! Епа, дължиш ми тази победа. Не е вярно. Виж Ай. колко съм добър. Е, Търсех така. Ай, е. Благодаря ти за епизода, ще го видиш после. добре. Чао. Ай.